нови неща са нови. И аз ще ти кажа, че и аз съм дишал хубаво топло. И сега може даже за една минута да ви направя, знаете, тази демонстрация, че белият човек е съвсем различен от другите раси, защото на другите раси, на мургавата, на жълтата, на червената, на черната, атомите и молекулите вибрират по друг начин и с друга чистота. Затова белият човек е номер едно. Заповядайте. Дишането за белия човек не е задължително да бъде вече толкова дълбоко, толкова пълно, като изкачваме планините, да. Но инак трябва дори да намалиме дишането в такъв смисъл. Да не го спираме. Паузи вече в дишането няма. Всички йогийски практики са... Мога да си задържа дишането 2-3 минути. В водата по-малко, правил съм опит. Между 3 минути без 5-10 секунди на сушата мога да се задиша. Но това не е необходимо за белия човек. Освен това и абсолютните гимнастически упражнения за белия човек също не са необходими. Толкова да си изтормозва нежното тяло, което е подготвено и ще стане флуидно енергийно за другото измерение. То може да бъде великолепно издало дори и без такова огромно физическо натоварване. Едно средно физическо натоварване му е необходимо. Не знам дали сте забелязали, но аз съм забелязал лично, че при медитация човек почти не диша. Плашил съм се за оня, който лежи, слагам си ухото на гърдите му, искам да ми диша, защото почти не му се повдига гърдите. Почти не диша. Значи ние отиваме към тия измерения, които са фините и енергийните, и нашето дишане, аз често съм забелязал, че почти дишането си спирам както когато ловеца види животното и когато почва да добира мекия спусък, той си спира дишането. Това е дълго време съм бил. Ловец и капитан на клуба по спорта стрелба. Та, казвам, този пример ми е най-близък. Спираш си дишането. Обаче не знаеш, докато животното върви, ти не спираш го и не знаеш 1 или 2 минути, почти не си дишал. Значи там не обръщаш внимание на това. Ти си в една абсолютна медитация, защото това е абсолютна концентрация на внимание. Значи, на белият човек му е дадено да диша колкото трябва да диша. И да поема колкото трябва да поема. Нали ме разбираш? И тия медитивни практики, където са, само Боже, личното мое мнение е, че дори те са полезни до известна степен на човека. Значи, източната окултна наука, лично по себе си съдя, и това са, човек трябва да качи до другото измерение 100 стъпала. 10 стъпала са прекрасни неща на йогизма. 10. От 11-то той вече трябва да търси други форми, други неща и по собствен път да се кача останалите 90 стъпала или да измъква от другаде знания. Или 10 стъпала, това е йогизма. Ще ви кажа още нещо. Индийците са запазили знанието и го държат на тази степен, но те не са развиваща се нация. Те са инволюирали, както много други народи, и учителя го казва, пак за да не излезе, аз че съм расист. Или случайно сегрегатист, т.е. деля хората. Не. Но те наистина са там на това ниво. Значи, следователно, те са го запазили това ниво, а то е хубаво духовно ниво. Но за бялата раса това е хубаво духовно ниво 10 стъпала, пак казвам. Научаваш си урока и после почваш да се чувстваш, че нещо не ти достига. Не веднъж хора, които са ходили по 2-3 пъти в Индия или хора, които са стояли по 1 година там, усещат, че като се върнат в България вече, те са стигнали върха на това, което колко научили, но повече не им е необходимо това. Искат нещо ново и започват да търсят нови пътища и нови пътеки. И да вървят по тях. Следователно, дишането е прекрасно, всеки сам може да го усети. Всеки сам може да определи кой е чистия въздух, къде му е по-добре, къде по-не му е добре. Всеки сам може да си направи прана по най-простия начин, както в момента я правим тук всичките. Тук е пълно с прана в момента. Пълна е и ако нямаше дъжд, ще да се видят тия. Те са едни малки мехурчета прозрачни, които се виждат. Какво е праната? Праната в основата си е тъй наречения светло-син хелий. Хелий е газ,
концентриран, който стои на балонче, съвсем мъничко, разбира се, колкото главичката на топлийка, така да кажем, и е пълно из въздуха. Вече праната не си отива толкова дълго, пак ще ви кажа защо. Тъй като всички го знаят, и учителя го е казал, и не цитирам само него, а и много мъдреци, че праната сутрин слиза от 3 часа, започва да слиза на земното кълбо, когато има пълен мир и пълно спокойствие и човешкото съзнание се смири. Тоест, дори пияниците легнат да си спят, само останат хазартните заведения отворени, рулетката или казината. Но те са малко. Тогава чак като разумно същност планата започва да слиза. Тоест тя е мекучета хелиум. Има планети в тая вселена, където дишат само хелиум. Ние сега минаваме на въглеродно дишане. Тоест като растенията и това е добре. След колко години ще стане, може да стане след 1000, след 10, 5000 години. Значи, планата слиза, особено един час преди изгрев е много добре. Затова, когато бях в планината, ме будят ми един час преди да посеща изгрева на любимата си скала, се качвах догоре точно един час. Догоре и 50 минути, посещам слънцето, ама има, няма слънце, не ги интересува. Ако е облак, визуализираш го, слънцето е там. То не се е изместило, то изгрява. Дъжд, сняг, както и да е. Докато бях там, така беше всеки ден. Следователно, планата стои, слиза додолу, опира до земята, прави контакт с нея и е много добре. Дишаш. И да легнеш и да станеш, дишаш право. След 40 минути след изгрева тя започва да се дига. Максимум има до 1 час навсякъде. След 1 час вече тук на 150 метра или на 200 няма, на 500 метра пак няма. Планата оставаше до сега, сега вече е оставаше до сега от 1500-2000 метра нагоре и на 2000 метра със сигурност. Значи някога се е качвала и е била над 2000 метра, затова учителя е водил учениците си там, да дишат право. Планата ти отваря тетото око и ти активира съзнанието. Това е цялата получава. Значи, водил ги е горе, езерата са на 2200, 2300, 2500 метра, знаете, горе, а горе е чак 2700 метра е върхът, където е плач. Но, сега, в тъй наречената стъклена пещера, където си казах участничеството, под GPS-а височината беше 555 метра. Защо го казах там? Идва един приятел, който е малко отворен в тия знания, 2 часа след обед, седим отвънка на пеката и той вика, абе тия мехуцията права ли си или е нещо друго? И ми викам, ти си мъдреца, ти кажи. Аз викам, сега се уча. Ти си къде? И той вика, и права е. Ама вика 2 часа, просто не ми се вярва. После се сети, има места на земното кълбо, където планата остава целия ден. Може да са 150 метра, може да са 500. Вика, голям късмет. Тук вика на 1 километър наоколо планата идва и си седи. Ами викам, добре. Значи седи. Сигурно за това съм тук. Сега планата започва не да се вдига, а започва да остава на много места. Отговарям ти на тебе. Разбираш ли? Планата е направена специално и за бялата раса. Плана е това, което ние викаме за източната раса е друга. Съставката сега на планата е изменена. На тази жизненост, която е. Тъй като всичко се е изменило, всичко се изменя непрекъснато. Няма нещо, което да е абсолютно статично. Всичко това, което е дал учителя преди 80 или 100 години, освен 80% от беседите му, са написани за сега, за след 2000-та година, даже след 2012 година. Същите термини употребяват. Само, че някой, кой може да ги изчете 7500 беседи? Трудничко е. Но абсолютно ще намери вътре всичко за сегашното време. Със сегашни тук. Така че, виж колко дълго време говорим само за един въпрос за дишане. Дишайте си спокойно. Плана вече има навсякъде. Просто човек трябва да се усети. Тук му е добре, тук там не му е добре. Тук има плана, там няма. Съзнанието му прави плана. Виж колко е просто. Когато човек е затруднен, ето, правя плана в момента. Ако съм в много задушен салон, след 10 минути аз започвам да усещам, че тук само на носа ми е свежо. Онези може вътре да си издушат хората, е така. На мене ми е свежо на носа и ми е добре. Ето, сам може да си произведеш плана. Тя се произвежда с мисълта, с чувството, нали, и с действието. Ти те работи само като си концентрираш. Пак казвам за медитацията, защото казах за най-съсредоточената медитация на ловеца. Това е
Другата дума на медитацията е внимание. Да внимаваме, рече Господ на юдеите, които бяха дошли при него. И истина ви казва. Значи вниманието и истината е медитация. Вижте колко е просто. Значи, две медитации има. Едната е субективна, нашата, да видим аджеба как ние се държиме. Във всеки един момент да си командваш всичко, т.е. да си в съзнание. Да ви е този момент как ми е главата, добре, как ми е сърцето. Отгоре на го, сканира се за час, това като ви стане навик, за част от секундата. От това става автоматично като на автопилот. Добре ли са физически? Добре са. А умствено, я да видя. Абе, дали нещо? Забравих половината работи от сутринта. Не знам това къде ми е, онова къде ми е. Абе, нещо не съм днеска адекватен, не съм на себе си. Това е медитация. Субективната към себе си. Винаги да си. Значи да се само наблюдаваш, само контролираш, само анализираш и накрая да се само обучаваш, да се самоусъвършенстваш, като взимаш полезното, нали, за себе си. И после не си повтаряш грешки. Чисто и просто насочването на вниманието е медитация. Вие прекрасно медитирате с мен и аз с вас. В момента това е една абсолютна прекрасна медитация. Иначе на изток има много медитации. За тях може да ви говоря за всяка една от най-плитката до сумата медитация 24 часа. 50 вида медитация. И за всяка една мога да говоря по един час. Значи колко става? 50 часа. За 50 медитации. Обаче, добре, има ли смисъл толкова подробности и толкова енергия да изхарчите, като се насочвате вниманието, когато само за една минута ви казвам, че има субективна медитация, индивидуалната личност, и обективна да видим истината каква е. Тоест да видим другите как са, какво има тук и тя истината и да я поземе, защото истината е трилива. Има божествена, която е абсолютната, ангелската, която е полуабсолютната и човешката, която е иллюзорна. Иллюзорната, защото е иллюзия. То едно се вижда, друго се чува, трето се казва, четвърто те лъжат, пето на кого да вярваш, шесто изглежда едно, а то не е така. Седмо ти си иска нещо на тебе, а пък то става точно обратното. Значи това е Божията. Ето това е. Добре.